Здравейте, скъпи приятели! Поздрави от Баку! Сега ще се спра на една тема и въпрос, който са изпратили Звездомир Николов и Станислав Илиев, които специално изпращат поздрави от Рабновци, Кюстендилско. Поздрави и от мен, от нашия екип. А техният въпрос е свързан с това какви ще са промените с 2020 година, кой ще спечели, кой ще загуби от тях. Все още всичко е в процес на обсъждане. Няма абсолютна яснота по това какво и как ще се променя. Най-важните посоки, в които ще се променят автомобилите, и то след 2020 година, когато изтича настоящия договор Конкорд, настоящия формат на Формула 1, промените ще бъдат насочени в няколко насоки. На първо място ще отпаднем от ординаторната група, свързана с турбото, нещо, за което сега е толкова актуално да се говори. В същото време пък мотор-генераторната група, която е свързана с генерирането на енергията при спиране, ще стане много по-важна, с много по-голям капацитет. Двигателите като обем, като конструкция, като конфигурация в най-общи линии ще се запазят, но аеродинамиката сигурно ще се промени, за да може да станат изпреварванията повече. Вероятно системата DRS ще отпадне, вероятно ще бъдат въведени доста идентични компоненти в всички автомобили. В техниката ще има вероятно и още други промени. В бизнеса ще има вероятно най-така съществените изменения, ако това, което Liberty Media, собствениците на търговските права на Формула 1, успеят да прокарат, а именно таван на бюджетите около 150 милиона долара, ново разпределение на приходите с много по-малко значение на историческите бонуси, те ще продължат да съществуват, но не така важно, както в момента ще е тяхното значение. Ще има едно изравняване на силите, или поне целта е да има едно изравняване на силите, и в крайна сметка спорта трябва да стане по-конкурентен, по-интересен за зрителите. Кой ще спечели, кой ще загуби, трудно е да се прогнозира от сега. Сигурно съпротивата, която идва от страна на Ферари, от страна на Мерцедес, особено по отношение на въвеждането на ограниченията в бюджетите, е много сериозна. Ще има дълги преговори, вероятно, ще има доста заплахи. Да видим дали те ще бъдат в крайна сметка основателни, осъществени, и как ще се развива спорта в бъдеще. Но според мен ще спечели зрителите, ако действително всички тези за сега ясно дефинирани изменения бъдат осъществени и състезанията станат много по-интересни, с изравняване на силите, с възможности на пилоти от повече от 2-3 отбора да печелят състезания всеки уикенд. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно скоро.